Когато изберете да говорите за нещо, което ви боли, вие излагате собствения си фланг. Показвате къде бронята се отваря, приканвайки онези, които търсят слабост в другите, да атакуват. Мнозина се наслаждават на този перверзен момент, обичат да наблюдават чуждите спънки, докато крият собствената си несигурност. Тази реалност е сурова, боли, но е неоспорима. Има хора, които се задоволяват, наблюдавайки мъката на другите. Някои завиждат на това, което представлявате, и когато видят пукнатините ви, изпитват болезнено удоволствие да потвърдят, че в крайна сметка не сте толкова неразрушими, колкото сте изглеждали. Това може да прекъсне личностното ви развитие, може да генерира емоционални и психологически блокажи, които се промъкват в отношенията и дори в семейния кръг. Въпреки това, не се поддавайте на тази инерция. Колкото и болката ви да е обект на злонамерени погледи, има латентна сила във вас. Нещо, което чака да бъде задействано в миг на смелост. Не искам да бъда учтив или фин. Трябва да се изправим пред тази сянка. Може би се питате, защо толкова много се набляга на интензивността на погледите и неизречените думи. Истината е, че погледът на някой, който се преструва, че му пука, но тайно се наслаждава на вашето падение, може да бъде по-брутален от открита атака. В същото време, мълчанието на някой, който обича, може да струва повече от всяка окуражаваща реч. Въпросът е, как да се справим с такава двойственост? Как да защитим своята чувствителност, без да изпаднем в самозаблуда? В крайна сметка, няма точна формула, която да се прилага към всички хора. Вие носите уникални преживявания, слаби места и силни страни, които се преплитат по уникален начин. Съществува обаче древна мъдрост, която е преминала през вековете, отеквайки в гласа на Епиктет. Този философ не е оставил посланието си да умре във времето. Това, на което той е учил, резонира и днес. Той е говорил за запазване на собственото спокойствие, да не се оставяме да бъдем повлечени от чуждата горчивина и да се научим да разграничаваме какво е под наш контрол и какво не е. Може би се питате как да използвате това в ежедневието. Просто е, но не е лесно. Изисква от вас да изострите слушането и да говорите по-малко, да запазите енергията си за това, което има смисъл и да сте наясно, че не всичко зависи от вашата воля. В този момент искам да задълбочите размисъла си. Почувствайте пробождането в стомаха, когато си спомните за последните разочарования. Наблюдавайте гнева или тъгата, които се появяват, когато си спомните думи, които са наранили. След това се опитайте да идентифицирате какво е било във вашите ръце и какво е избягало от вашия контрол. Някой се е подиграл с вашия провал? Носили ли сте тази тежест седмици наред, преживявайки негодувания, поддавайки се на бавното и прогресивно отравяне? Време е да си възвърнете силата. Това не означава да игнорирате случилото се, а да разберете, че начинът на реакция зависи само от вас. Да продължим напред. Когато Епиктет предлага да слушаме повече, отколкото говорим, той предлага дълбоко упражнение по внимание. Имате 2 уши и само 1 уста. И защо това е важно? Защото, изправени пред злонамерени критики или празни приказки, е по-добре да абсорбираме информацията, преди да изхвърлим импулси, които могат да влошат ситуацията. Осъзнавате ли силата, която има в запазването на спокойствие, в погледа и леко кимване на разбиране, вместо да се възбуждате и да позволявате на другия да манипулира емоциите ви? Има нещо в тази мълчалива поза, което предава неразрушима солидност. Тя носи послание. Чух какво беше казано, но моят мир не е запродан, животът е непредсказуем. Винаги има този страх, че нещо по-лошо ни очаква. Може би се страхувате да не загубите работата си, да не се разочаровате отново от някой близък или да не станете обект на подигравки заради грешка. Епиктет обаче говори за това да не се страхуваме от тази планина от несигурности. Приемането на риска от най-лошото е начин да се освободите от вцепенението. Когато признаете, че провалите могат да се случат, вече не сте толкова парализирани от безпокойство. Започвате да се подготвяте психически за непредвидени обстоятелства, което намалява шока, ако нещо негативно наистина се случи. Не казвам да бъдете сляп оптимист. Далеч от това. Това е просто вид емоционална броня, която пречи на отчаянието да завладее, която облегчава постоянното напрежение от ходенето по черупки от яйца. Тази позиция е свързана с смелостта да се провалиш.
Толкова много пъти сте рискували и сте грешили, но сте предпочели да прикриете, да се преструвате, че всичко е наред, когато всъщност самочувствието ви се е разбило на парчета. Пренебрегнали сте потенциала за учене, който идва с падането. Провалите са етапи от процеса на превръщане в някой по-завършен. Като позволявате на страха от грешки да ви накара да застоявате, вие затваряте вратите за възможността да се развивате. Спомнете си времената, когато, дори треперейки от несигурност, сте взели смело решение и в крайна сметка сте открили вътрешни резерви от сила, за които не сте знаели. Спънката, когато е изправена с честност, се превръща в семе на нови хоризонти. Погледнете наоколо. Колко хора трупат притежания, обвързвайки щастието с цифри в банковата сметка или с луксозна къща. Но дали това материално изобилие наистина задоволява това, което липсва вътре в тях? Ако искате да се потопите в идеята на Епиктет, помислете. Истинското богатство се проявява в умствено състояние на лекота и задоволство. Стремете се да опростявате. Изоставете излишъците, които само увеличават дълговете ви и консумират мира ви. Нищо да не посвещавате всяка минута на плащането на безкрайни вноски, в замяна на етикети, които впечатляват непознати, но не стоплят сърцето. Истинският просперитет е в свободата да живеете без оковите на излишните ангажименти, да имате време за това, което подхранва душата. Ако дори и тогава настоявате да трупате, знайте рисковете. Състоянието привлича много преструвки, подмазвачи, които се приближават, за да уловят трохи. Може дори да почувствате егото си да се надува, когато ви ласкаят, но е добре да забележите фалша във въздуха. Има и корозивен ефект от откриването, че богатството не носи обещаното спокойствие. Разсейвате се и когато забележите, ценностите ви са били размити от бързината да поддържате статус. Епиктет предупреждава за тази бездна, защото веднъж щом паднете в нея, е трудно да избягате без последствия. Така че внимавайте. Състоянието, ако е лошо управлявано, може да разкрие тъмни черти, както в другите, така и във вас. Знаете ли тази обсесия от една единствена надежда? Да мислите, че ако нещо конкретно не се получи, тогава всичко останало е загубено. Това ви привързва към фиксирана идея, отслабвайки духа ви за други възможности. Епиктет носи представата, че животът е широк, изпълнен с пътища, които понякога игнорираме, защото сме обсебени от една посока. Защо да залагате всичко на една карта? Опитайте да култивирате различни мечти, да признаете, че провалът на една цел не определя края на вашето пътуване. Така се укрепвате и се научавате да пренасочвате силите си, без да чувствате, че целият свят се е сринал. Сега смъртта. Избягвате ли да мислите за нея? Има хора, които виждат тази тема като болезнена, но смъртта е неизбежна. Отричането й не удължава дните ни. Епиктет напомня, че като виждаме нашата смъртност, разбираме, че времето наистина е ограничено. По този начин става по-ясно какво е наистина важно. Защо да се привързваме към дребни караници, към смешни суети, докато животът се изплъзва между пръстите ни? Този сблъсък с крайността може да боли, но също така събужда спешността да ценим всяка възможност. Започвате да обръщате внимание на искрената прегръдка, на съвета на приятел, на усмивката на партньора. Тези моменти, колкото и да са фини, съставляват емоционалното наследство, което остава, докато останалото се разсейва. Може би се питате как на практика да включите цялата тази визия. Помислете върху идеята за задоволство. Погледнете навътре. Истинското удовлетворение се ражда от признаването на това, което вече имате. Впечатлени ли сте от способността на някои хора да благодарят за толкова малко? Те не са наивни. Просто са разбрали, че непрестанното търсене на повече може да бъде бездънен кладенец, винаги изискващ нови жертви. Това не означава да се откажете от здравите амбиции, а да спрете да пренебрегвате постиженията и малките радости. Този залез, видян до някой любим, чувството за изпълнен дълг при завършване на предизвикателна задача, мирът в наслаждаването на кратка тишина след бурен ден. Всичко това струва много. Друг въпрос, който заслужава внимание – вината. Изкушаващо е да търсите виновници за всяка разочароваща ситуация. Забелязали ли сте колко е лесно понякога да обвинявате някого за вашето нещастие? Или, факт на самонаказание, да се измъчвате, сякаш сте най-лошият човек на света? Тази умствена игра не решава проблемите.
Може да донесе моментно облегчение, но удължава агонията. Предложението на Епиктет е да откажете този порочен кръг и да се изправите пред всеки въпрос обективно. Поемете отговорност за това, което ви се полага, без да се затъвате в обвинения. Няма автентичен растеж, когато всичко се свежда до посочване с пръст или самобичуване. Фокусът трябва да бъде върху намирането на решения и усъвършенстването при следващата възможност. А вашите социални връзки трябва да избирате внимателно кой остава наоколо. Стремете се да се обграждате с хора, които блестят, не в повърхностния смисъл, а с хора, които ви карат да се чувствате живи, добре, стимулирани да бъдете по-добри. Онези, които влизат в стаята и чрез усмивка или искрена дума носят утеха, дори и в най-мрачните дни. От друга страна има и такива, които виждат нещастие във всеки детайл. Те са излъчватели на негативност, изсмукват духа и сеят съмнения. Никой не трябва да живее с този токсичен поток. Не се чувствайте виновни, че се отдалечавате от тези, които изсмукват енергията ви. Заслужавате да бъдете до съюзници, а не до паразити. Съсредоточете се още повече върху начина, по който реагирате на неблагоприятни събития. Загубили сте работата си? Предадени сте? Получили сте сложна диагноза? Може да изглежда невъзможно да извлечете нещо положително от тези ситуации, но в трудностите се разкрива това, което имате най-солидно. Когато се видите в хаос, вие получавате достъп до непознати части от себе си. Ще се сринете ли или ще намерите творчески решения? Всички тези епизоди, колкото и да са жестоки, могат да преконфигурират възприятието ви за живота. Епиктет настояваше, че не обстоятелствата определят съдбата ви, а вашата реакция на случващото се. Поемате ролята на главен герой или се затъвате в виктимизация. Изпълнението на собствения дълг е друг жизнено важен момент. Вие, без съмнение, вече сте забелязали как понякога бягате от отговорност от чист страх да се изправите пред слабите си места. Това е почти форма на самозащита. Да избягвате този труден проект, да не предприемате инициативата за решаващ разговор, всичко това, за да не се излагате на провали, но да се изправите пред дълга означава да уважавате ангажиментите, които сте поели към съвестта си. Има особено чувство на удовлетворение при завършване на нещо трудно, дори и никой освен вас да не го признава. Поглеждате се в огледалото и осъзнавате, че, преодолявайки страха, сте увеличили собствената си способност да се справяте с предизвикателства. Що се отнася до чуждата омраза, не бъдете неин приемник. Болезнено е да осъзнаете, че някой ви мрази, че говори лошо за вас зад гърба ви, че подхранва неистини, за да навреди на имиджа ви. Но абсорбирането на тази омраза, интернализирането на нейната киселинност, няма никаква стойност. Не можете да поправите ума на другия, не можете да принудите никого да ви харесва. Това, което можете, е да запазите достоинство. Не се заразявайте, не се унижавайте. Изберете да защитите равновесието си, отказвайки да превърнете гнева на другия в вражда, която разяжда вътрешността ви. Истинското приятелство е фар в средата на този мрак. В моментите, когато се колебаете, се разкрива кой е до вас без интерес. Никакви пари не купуват този вид близост. Това е нещо, което изниква от споделени преживявания, от комфорта, да можете да покажете истинското си аз, сълзите и несъвършенствата си. Ако има някой, който избърсва сълзите ви и казва «Тук съм», това струва всяка секунда благодарност. Когато нещо избяга от вашия контрол, не хабете енергия, борейки се. Помислете за разочарованието на някой, който обича някого, който не отвръща, или за тази несправедливост, която се случва на работа. Възмущавате се, опитвате се да протестирате, но понякога всичко остава непроменено. Факт е, че някои променливи са извън вашия обсег. Вие избирате да се борите за въпроси, които зависят от вашето действие, но не можете да принудите света да се преклони пред вашето желание. Епиктет е говорил за тази свобода, която се ражда, когато се разбере границата между това, което е контролируемо, и това, което не е. Когато приемете неконтролируемото, вие се освобождавате от тежък товар на негодование. Ако вече сте стигнали до тук, това е знак, че сте отворени да размишлявате върху промените. Но не мислете, че тези размисли решават всичко с едно щракване на пръсти. Ежедневната практика е това, което циментира тези учения. Всяка сутрин, когато се събудите, прегледайте умствено това, което е важно.
Спомнете си да слушате повече и да говорите по-малко. Поемете мярката на емоциите си, вместо да я поставяте в ръцете на другите. Ако сте изправени пред възможен провал, се изправете пред ситуацията като упражнение за озряване. Ако нещо много лошо преследва ума ви, визуализирайте сцената и намерете начин да се справите с нея, ако се случи. Така няма да бъдете изненадани, ако се случи най-лошото. Болката и страданието могат да бъдат трансформирани. Разкрийте това, което чувствате, но избирайте внимателно на кого. Не предавайте вътрешността си на тези, които търсят слабости, за да атакуват. В същото време не издигайте стени толкова високи, че да пречат на всяко честно приближаване. Пътят е в яснотата на себе си. Разбирането как функционирате, какво ви засяга, какво запалва вашата тревога или надежда, ви позволява да използвате това знание в своя полза. Вашата ахилесова пета може да се превърне в основата на по-здрава броня, защото ще сте наясно къде трябва да подсилите. Не се заблуждавайте, мислейки, че този текст носи всички отговори. Трябва да се наблюдавате ежедневно, да забелязвате емоционалните си спусъци и да разпознавате собствените си защитни механизми. Когато някой отправи отровен коментар, чувствате ли гнева да се надига? Гърлото се стяга, лицето се затопля. В този миг, преди да реагирате, дишайте и си спомнете. Аз решавам какво да правя с тази обида. Ще я интернализирам ли? Ще я върна ли на подателя? Ще я игнорирам ли? Тази свобода на избор е от решаващо значение. Често пъти най-мощните думи са тези, които решаваме да не произнасяме. Разберете също, че има случаи, в които конфронтацията ще бъде неизбежна. Не интерпретирайте стоицизма като подчинение. Това е вътрешна нагласа да останете твърди, а не да се свивате пред несправедливости. Ако някой прекрачи граници, не е нужно да отвръщате на омразата с омраза, но можете и трябва да наложите бариери. В този момент интензивните емоции, които пазите, могат да бъдат насочени към конкретни действия, без да се оставяте да бъдете погълнати от негодувание. Възможно е да кажете достатъчно по твърд начин, без да изпадате в истерия. И тази позиция ви прави още по-солидни, защото дава да се разбере, че не сте изтривалка, но също така няма да бъдете контролирани от действията и думите на трети страни. С всяка нова трудност се опитайте да откриете какво полезно може да се извлече от нея. Това не означава да романтизирате болката. Загубата на любим човек никога не е лека. Сериозната болест не се превръща в урок за цял живот с магическа пръчка. Въпреки това, можете да изберете да растете, дори и сред отчаянието. Можете да намерите източник на смелост, когато осъзнаете, че все още дишате, че има възможности да се опрете на лоялни хора, че има помощ. Този процес е интимен и понякога самотен. Той включва плач на саме безсънни нощи и на следващия ден да продължите напред дори и бавно. Когато всичко изглежда загубено, обикновено си спомням нещо фундаментално. Всеки от нас носи уникална история, изпълнена с моменти, които оформят това, което сме. Може би сте се чувствали невидими в миналото, несправедливо осъдени или безпомощни от тези, на които сте вярвали. Носите белези. Но раните могат да се превърнат в напомняне, че сте оцелели, че има вътре във вас скрит резерв от преодоляване. Вместо да отричате болката, използвайте спомена за нея като гориво, за да продължите напред. Не е нужно да си слагате фалшива усмивка на лицето. Просто признайте, че животът не ви сломява, защото сте страдали. Напротив, той се разширява с всяко преживяно преживяване. Скритата сила вътре във вас няма да бъде активирана с щракване на пръсти. Тя се ражда от сумата на всеки смел избор, от всеки път, когато се изправяте след падане, от всяко не, което казвате на тези, които се опитват да ви затворят в манипулации. Тази сила се проявява, когато спрете да пълзите в търсене на външно одобрение и започнете да цените вътрешното одобрение. Вашето достоинство има значение. Не съм тук, за да подслаждам реалността. Жестоки хора продължават да съществуват, болките ще продължат да се появяват, разочарованията могат да се повторят. Но не е нужно да сте заложник на това. Забелязали ли сте колко е освобождаващо да игнорирате тези, които ви мразят? В първия момент е неудобно. Искате да реагирате. Искате да докажете нещо, искате да отвърнете. Но да оставите тази омраза да умре, преди да пусне корени в сърцето ви, е голям акт на автономност.
Да погледнете в очите на тези, които ви презират, и просто да запазите спокойствие, е начин да покажете, че не сте достъпни за този вид отрова. Не става въпрос за прекалена учтивост или страхливост. Става въпрос за отхвърляне на емоционалното замърсяване. Истинското приятелство възниква често сред хаоса. Някой, който остава там, дори когато нямате нищо друго освен проблеми, е ценен. Задръжте се за тези връзки. Игнорирайте заинтересованите ласкатели, които се появяват само когато всичко е наред. Те не заслужават достъп до вашите уязвимости. Подбирайте внимателно хората, които ще имат честта да знаят вашите най-автентични болки и радости. С тях няма да е нужно да се преструвате на непобедими. Ще имате разрешение да плачете и въпреки това да бъдете считани за силни. Някои проблеми изискват практически решения. Ако сте в токсична работна среда, където цари враждебност, може би трябва да преосмислите стратегиите си. Има ли възможност за вътрешна промяна, да се научите да се предпазвате и да не се разстройвате толкова? Или е време да потърсите нова работа? Ако проблемът е в семейна връзка, опитайте се да бъдете искрени, но твърди. Наложете граници и ако е необходимо, се дистанцирайте, за да защитите здравия си разум. Във всеки случай има нюанси. Въпросът е, че не трябва да се поставяте като безпомощна жертва, примирена с вечно страдание. Има и избор да видите добрата страна на незгодите. Това не означава да криете горчивината или да се преструвате, че нищо не боли. Но можете съзнателно да извлечете нещо полезно сред отломките от проблеми. Понякога това е урок, който избягва бъдещи грешки. В други случаи загубата на досадна работа може да ви подтикне да преследвате мечтата, която сте отлагали. Признайте, че умът ви изгражда реалността от лещите, които приема. Ако изберете чисто отрицателна леща, всичко става непоносимо. Ако приемете по-отворена перспектива, виждате пътеки, които преди са изглеждали скрити. И накрая, освободете това, което не е под ваш контрол. Можете да подхранвате любов към някого, но никога няма да принудите този човек да отвърне със същата интензивност. Можете да се постараете максимално в проект, но външни фактори могат да компрометират резултата. Можете да се притеснявате за бъдещето на планетата, но няма да успеете да разрешите всяка глобална криза. Така че, научете се да правите разлика къде вашето действие има значение и къде вашата намеса е нулева. Не бъркайте това с пасивност. Това е просто признание, че светът не се върти около вас. Има дълбоко облегчение в отпускането на юздите на това, което не може да бъде контролирано. Сега искам да си поемете дълбоко въздух. Не става въпрос да преглътнете тези думи, без да ги смелите. Размисълът изисква енергия. Трябва да почувствате някои пробождания, някои неудобни спомени и може би леко потрепване, когато забележите, че някои болки все още са там, паркирани в гърдите ви. Признайте тези усещания. След това направете първата стъпка, за да не позволите да отровят всичко около вас. Опитайте се да говорите по-малко и да слушате повече в следващия труден разговор. Забележете как тревожността намалява, когато прегърнете идеята, че най-лошото може да се случи, но че въпреки това животът продължава. Приемете, че провалът е част от прогреса. Опростете навиците. Бъдете смирени, когато осъзнаете колко много още трябва да научите. Бъдете внимателни към рисковете на богатството. Позволете на няколко мечти да съществуват едновременно. Спомнете си за вашата смъртност, за да оцените настоящето. Култивирайте доволен дух. Спрете да обвинявате и се фокусирайте върху разрешаването. Свържете се с истински победители, които повдигат настроението ви. Почитайте задълженията, които наистина имат значение. Дистанцирайте се от тези, които настояват да ви мразят. Ценете искрените приятелства. Търсете конструктивната страна на проблемите. И най-вече, оставете да си отиде това, което не може да бъде контролирано. Може би няма да промените всичко наведнъж, но всяко различно отношение, което предприемете, ще отвори нови перспективи. Въпреки че отговорите не идват веднага, ще забележите признаци на промяна в начина, по който се справяте с ежедневните ситуации. Поглед, който преди е бил напрегнат, ще стане спокоен. Неизречена дума, но изпълнена със смисъл, може да сигнализира за смелост. Това съкрушително чувство на безсилие ще се превърне в реалистична решителност.
И постепенно ще осъзнаете, че живеейки тези принципи, ще превръщате уязвимостите си в крепости. Вече няма да се чувствате заложник на чуждия поглед или на сенките, които проектират съмнения в ума ви. В крайна сметка цялото това пътуване е по същество ваше. Никой не може да ви принуди да видите стойността на това да мълчите, когато гневът кипи, или важността да действате, когато страхът парализира. Но като си позволите да изпитате тези учения по честен начин, ще отворите пътя към дълбока трансформация. Вашите емоции ще продължат да съществуват, защото не сме камъни. Номерът е да не им позволявате да поемат контрол по саморазрушителен начин. Когато почувствате, че болката се засилва, не се срамувайте да поискате помощ от тези, които наистина се интересуват. Ако срещнете някой, който се опитва да се забавлява за ваша сметка, дръжте гърба си изправен и очите си спокойни. Не предавайте ключа към вашия мир. Някои рани ще отнеме време да зараснат, други ще бъдат там завинаги, но вие решавате дали те ви определят или не. Изборът е ежедневен, почти безмилостен. Може да бъде изтощително, но и възнаграждаващо, защото нищо не е по-ценно от това да знаете, че се възстановявате всеки път, когато светът се опитва да ви разбие. В това напрежение между това, което е дадено, и това, което избирате, животът придобива смисъл. Наблюдавайте, поставяйте под въпрос, рискувайте и отидете по-далеч. Това е поканата, която оставям за вас. Не се ограничавайте до оцеляване, а се научете да превръщате болката в сила и страданието в мъдрост. Края на всичко остават смелостта да упорствате, спокойствието да знаете, че вие сте господар на собствените си реакции и увереността, че е възможно да преосмислите всяка вътрешна сянка. Не се заблуждавайте, този път не е за слабите. Той изисква постоянно изправяне пред собствените ви несигурности, готовност да изоставите стари навици и смелостта да признаете, че има още много какво да откриете. Но ако сте стигнали до тук, ако сте последвали всяка дума, това е знак, че сте готови да опитате. И в това пътуване никога не подценявайте силата на нов опит. Всеки нов старт носи искра светлина. Затова продължете. Не искайте разрешение. Не чакайте одобрението на тези, които не виждат вашата стойност. Благодарете на тези, които предлагат реална подкрепа и не се страхувайте да пуснете ръцете на тези, които се забавляват с вашето страдание. И когато всичко изглежда сиво, припомнете си всеки принцип, който Епиктет е оставил като наследство. Спомнете си тези редове, които прочетохте днес, връщайки на повърхността това, което кара сърцето ви да бие по-съзнателно. Носите енергията, необходима за излъчване на решителност, за да погледнете в очите на всеки, който се опитва да подцени силата ви, и без да е необходимо да крещите, тихо да заявите: «Аз съм тук, цял, уязвим, но твърд, и няма да се оставя да бъда воден от тези, които не разбират моята същност». Това не са празни обещания, това е покана за дълбока промяна в възприятието. Никой не може да свърши тази работа вместо вас, но с всяка предприета стъпка ще почувствате, че болката се превръща в уникален вид сила. Ще почувствате повече увереност да излагате идеите си, ще се справяте по-добре с отхвърлянията и самотните разходки. И когато забележите, ще откриете, че неизречените думи, погледите, изпълнени със смисъл и съзнателните избори проправят пътя към нова история. История, в която вашата болка не е отречена, но и не ви определя. История, в която отказвате да предадете юздите на вашия мир на хора, които знаят само как да разпространяват сенки. Може би няма да разберете всичко веднага и не е нужно. Вървете, експериментирайте. Опитайте се да приложите един от тези размисли още днес. Слушайте 2 пъти преди да отговорите или просто игнорирайте злобен коментар, който би стигнал до вас, ако сте били невъоръжени. Вижте какво се случва. Почувствайте лекото треперене в тялото, топлината по кожата и не се поддавайте. Успокойте дишането си, задръжте центъра си и продължете напред. Напредъкът ще дойде постепенно, но постоянно. Когато осъзнаете, ще живеете в съответствие с принципи, които укрепват, вместо да се отдавате на илюзии, които отслабват. Когато приключите, помислете за думата, която описва това, което чувствате сега. Объркани ли сте? Тревожни? Мотивирани? Каквото и да е чувството, то е част от вас. Не го отхвърляйте, просто разберете, че не е нужно да го определяте завинаги. Животът е поток
и имате право на колебания в настроението, моменти на умора и върхове на енергия. Важното е да продължите да вървите съзнателно. Благодаря ви, че ме изслушахте до тук. Надявам се, че този по-директен и емоционален подход, без ненужни украшения и без прекомерни аналогии, е успял да разговаря със сърцето ви. И дори и само малко семе да е било засадено, си заслужаваше. Сега направете своя избор. Върнете се към рутината по същия начин, както бяхте вчера, или приложете на практика тази пулсираща енергия на трансформация. Разкрийте болката си, когато намерите безопасно пристанище. Не се оставяйте да бъдете сплашени от тези, които използват уязвимостите ви като муниции. Съсредоточете се върху скритата сила, която не сте знаели, че притежавате. Благодарете за принципите, които са преминали през времето и които днес могат да трансформират начина, по който гледате на света. Позволете си да почувствате всичко това без срам, защото няма как да бъдеш човек, без да чувстваш. Интензивността на погледите, на неизречените думи и на мълчанието, което носи дълбок смисъл, продължава да отеква. И вие сте там, живи, способни да промените собствената си история с всяка нова стъпка. Вие сте стигнали до тук, защото нещо във вас пулсира за промяна. Оставете коментар с «Аз съм непоклатим пред бурите на живота още сега». Присъединете се към нас и превърнете болката в сила. Времето е сега.